и добре дошли в най-новото видео, първото видео в моят канал, епизод 1, сезон 1 на моята поредица, в която ще разглеждаме стари сгради, изоставени в София и не само. Не знаете, вече са снимани много от клиповете, но трябва да се обработят. Бях ги дал на един приятел, с който снимаме, но за жалост той все още не ги е направил, а първите клипове буквално сме ги направили преди 2-3 месеца, но сега ще кача най-новото и най-краткото, защото аз не мога да обработя много, нямам памет в телефона. Да, си има също с телефони. Ще се включвам време на време, защото нищо не съм говорил, защото ние само снимахме. Краят не е много хубав, но ще ви покажа част от първото клипче, което правихме, което не съм го качил, но да, в което разглеждаме болница, изоставена болница в София. Има и документи, които сега ще ви покажа в края на това видео, затова гледайте до края. И дайте лайк, както винаги, абонирайте за канала, абонирайте се за канала на Dropland, Twilight и Pro 2000. И да започваме. Чакайте! Не питайте защо така говоря, просто не искате да знаете. Говоря като женчо. Чакайте! Чуваха ми с някакви работи. И те тук не ме чакат, страшно става. Между другото е времето да обясня, че тези бункери са били построени през Втората световна по време не са били използвани често по време на Студената война. Само направо, бете само направо. Тъпе се върна. Тук не трябва да се разделя. В принцип не трябва да се разделя, само казвам. И тук намерихме най-доброто, което можем да намерим нефт. Това е спирачка. Спирачка е това. Някога е било... Спирачка. Както чувате, Симеон мисли, че навсякъде в този тунел имало някакви камери и такива лампи. Аре на тази штука няма къде вече да ходим. Добре, аре направо. За да знаем как да се приберем. Най-добрата идея, когато сте в такива места, за да знаем как да се приберем, айде. За да можете да се върнете. Айде. Умирай, моля ти се. Казах, че на тук няма къде да ходим. Айде, брат. Аре, бе. Добре ви. Аз снимам, да знаете. Бил армия, брат. Ай нататък, където има път. Дайте нещо, дайте някакво оръжие. Дайте да вземем оръжията, че до сега вече става страшно. Добре. Пусти ги броиш, бе. Верно. Бавно е. Аз
намери на къде ходим. Тук почват страшните работи, където Ще се почваме сгуб- да, да ще се събираме. сгубим. Най-малкото най-учета, където най-трудно ще намерим изхода. Ходи да снимам. Защо не е на това? Да, аз снимам. Клип. Ние вече се загубихме. Има само един вход, няма друго. Всъщност тук не видях нищо, но айде. Не се на там. Буквално не знам, буквално се загубихме, буквално. Да, бе. Ти, помниш? Ходи се. Първи път. Слушай, гледаме за портал камента. Окей. Да, става. Не знам, От тук дойдохме. Оттам дойдохме. Виж, виж. От тук дойдохме. Виж. Виж. Ще ги тръсна. Имаш Google. Тук не разбирам, че закривам с пръста камерата и... Не. В крайна сметка избягахме, защото чухме някакви звуци, които ние се не ги чухме, обаче тогава ми свърши паметта. Ама нямаше никой. Ние сме с... нали, казвам, ние сме с такива на устата, защото там има много черемуха, които може да ни отрови. И сега нека ви покажа това, за което чакате. Така. Започваме с първото. Много са стари. Буквално има снимка. Всичко друго е празно. Има едно, което се отличава. Не всички са за снимка, както виждате. Да. Но тук също има снимка. Ще видите, когато кача клипа, откъде сме ги намерили. Много интересно между другото. И мен даже ми беше интересно. Като го гледах сам. Чакайте да ви ги покажа всичките. Видяхте ги. Очаквайте клипа с огромно удоволствие. Ще бъде много готин, много як. Ще бъде обработен хубаво. Чао! Ще се видим след няколко месеца.